Ето. За малко да кажа, че имам чувство, че съм карал по тази пътека. Да, с Милен. И къде са момчетата? И да си... Знаете ли, пътрещаря врата питат за ваза? Калпазаня такива. Викам, имаш ли отдолу бол такъв щив? Да, защото ми паднал долу на апарата. Ето, чакай, нали си колко си? Е, даде, ма явно му малко. Аз заради вас попуснах тук снималото. Ви приключите. Карат просто, нашата няма къде, няма шанс. Те не му качат тук. Не. Само един. Аз тази дреха тур от преди, аз па не видя пътя. Тя ми попречи. Няма едно, ето това не е трудно. Въпросът е, че като не познаваш терена и... Правим лайф? А, ще се качи? Ага, така!
Май не остана. Сложи им едно дърво, бе. Ей! Колко и да пръскаме, нема стане. Е, тази пътека работи. Знаме ли съм усъщен ни от рамите, ама гледам, че капото са се скрива. Нано ме скрива. Да до нас от губа и горе... Ма какво бе, пати на ще? Аз като не взех там, ги къде е, бе. Не ги ли взех? Не. Гледайте да минат през нас, тия са на това. На семян, на масата, като вземат там. Ба, ти си издъни с това гърни, бе. Това от Цебир. Ма дига ли врява? Па дига ли? А? Пернишко производство. Ява ги. Направо. Гаси, гаси, гаси. Скори, съсипа с яма слото. Какво става с теора, тенешки? Там па това дърво толкова трудно го минах. Гаси фара, де! Гаси фара, де! Той е самка. Кой дер ще гледаш? Това е модерна работа. Това е големия. Машин върни. А, тук кара лапето. Брат, ти с тебе, бе! Тук кара лапето, кара. Това е дер, биг. Дер, да. Не, не, не е биг, бе. Не е биг. А, чека, бе, аз другия го не видя, бе. Май биг. И биг имат. А, той каменцето е с дер и това, ма.